Близките на фоторепортера Любомир Чукано с помощта на Музея на фотографията и вестник Искра откриха изложба в галерия Иван Милев. Художествена фотография и чисто документални снимки, заедно с факсимилета на вестник Искра, бяха представени пред казанлъчани. Изложбата бе открита в навечерието на 57-та годишнина на автора от директора на Музея на фотографията Стефан Папукчиев и дъщеря му Мария. Идеята на днешната изложба беше да помена баща ми. Както казах, той сега на 19 щеше да има рожден ден, щеше да стане на 57 години. При жива е фотоапарата и фотографията му беше най-голямата страст. Работил е в вестник Искра, както споменахме, 90-те години. Дори след като е приключил кариерата си там, той продължи да се занимава с фотография. Чуканов е заснел едни от най-емблематичните събития за Казанлък през миналия век, като първите чудомирови празници, както е снимал и националите ни по футбол през 1994 година при завръщането им след световното първенство. Всеки желаещ може да посети изложбата в галерия Иван Милев при представяне на зелен сертификат.